Добър вечер, добре дошли. Изключително много се радвам, че виждам тази пълна зала, защото знам, че това, което ви води тук, е този глад за духовна храна. Това, което събужда всички ни и ни качва на едно ново ниво на съзнание. Тази вечер съм изключително щастлива да ви посрещна на събитието Енергийния ключ към душата, което ще го сътвори лично мастър Славко Матанович. Вашите аплодисменти. И сега за начало ще ви помоля да затворите очи и да направите няколко дълбоки вдишвания, да забравите всичко, което се е случвало днес. Да го оставите някъде в страни, ако някой ви е ядосал, ако нещо ви е притеснило, оставете го отстрани. Сложете си сега ръка на сърцето и се опитайте следващите 2 часа да преминете през този процес точно през сърцето си. Не анализирайте, не използвайте аналитичния ум, който ще ви казва това може да е така, може да не е така. Тази информация и енергия може да влезе само през сърцето. Благодаря ви, че заедно ще сътворим това време-пространство, което ще трансформира всички ви. И след тези 2 часа нито телата, нито душите ще бъдат същите. Славко, благодаря ти, че сме заедно. Благодаря, драга Нели. И благодаря всека една осъзната избудена душа, која търси свой път и голяма част и удоволствие да отново само твоето предаване и да може да се сблеснем с такви прекрасни души. И разбира се, моите колеги, мастери, биотерапевти отзад. Сърдечно благодаря за вашето време, що отделихте и решите денес да го прекараме заедно. Мислим и надявам се да ще ви е хубаво и интересно, за което сърдечно благодаря, Нели. След малко ще направим едно интервю на тема какво е това духовно-енергийна медицина и как всеки един от вас може да се възползва от това, което прави Славко и неговия тим. След това ще ви пуснем в кратка почивка, а във втората част Славко ще ви разкаже какво ще се случва с телата ви. Благодаря ти. Този път ще е много интерактивно. Така сме го предвидили, извикали сме моите колеги, хирурзи за енергийна медицина, да на всеки един от вас се получи енергийна операция в енергийно тяло. Разбира се, на вас, кои искате. Това е нещо, кои наши колеги ежедневно вършимо, правимо на нашите пациенти, а днес вечерта те се озвали да направим подарък за вас, кои искате. По-късно от интеракция ни следи пак да получите нещо и да усетите, доживете некои от вас, кои имате дарби, ще може да видите. Ще направим една, не знам дали би мог да я кажем медитация или физиологиченско почиване, обаче това е нещо много специално, като го ние правим. Нашите закрилници са Богородица и Христос. Много пъти по време на такива случки, като го правим, те се появяват доле, показват се, говорят, дават съобщения и така работи. Ако те са вече тук, али ако някой от вас е талантлив, разработен, отворени духовно-енергийни пътя, ще може да свържете с тях и ще сигурен съм обадит на много от вас. След кое ще направим групова изцеления от мен за вас. Всички у зала, значи ще правим групова сеанс биоенерготерапия и ще правим групова сеанс енергийна операция и ще правим груповия сеанс изцеление на душата. Какво представлява духовната медицина, енергийната медицина? Духовно-енергийна медицина е нещо, кое е част от мой живот последних 18 години. Преди това аз не има до късмет, като вие българи, да от най-малки да сте израснали с информация, познания
за енергија и за духовноста. Знаете, ние зад граница од Болгарија, аз сам Хрватин и минавам че Србија, значи зад Калотина, па нататака е друг свет. Това не е свет като ваш болгарски. И това го казвам затоа што веќе 10 години имам късмет да сам у ваша прекрасна држава и да се учим од вас. Ви имате такав сензибилитет за духовност и енергии и нема да си трсите некоја друга држава или некои други хора кои могат да ви разберат изопшто. Аз 10 пълни години сам тука и не ми стигнало да ви разберем. А имајте предвид да сам професионалист. Значи, не само да сам професионалист като човека кој работи с енергија и лекува хора. Аз сам и учител. Имам два призвања која ми е Господ дал. Едно е да сам лечител, а друго е да сам учител, да може да учим другите хора. Кој означава да си разбирам у темата. А представите сега да имам како да учим од вас. Голямо е за кој сам безкрајно благодарен на Господа да у 6-та држава у која живеем ме испрати точно у вашата. Това е за мен голяма чест. Секи един вид на медицина кој сушествува на земјата е од Господа даден. Да нямамо служебна медицина, традициона, не би могли да оцелемо. Няма да би свет изглеждал соштето ако не би била медицина с кој се лекари занимават. Нема как. Качество на наш живот е този вид медицина кој буквално дојде последен, се енормно подиже на висок ниво. И за кој благодарим на Господа и на всеки един лекар кој го врши. Вие може би мислите како е хубаво да си лекар. Кој се не е занимавал са здраве човешко, тој не знае да буквално по един вид е това наказање. Лекари су света призвања и всеки един друг кој се занимава с лечење соштета е работа. Така су и свештеници, учители, света призвања и човека се ражда да ги земе. Избрали е, нема да улезнем толку дубоко у духовноста, да ви още говоримо да тази зелка е изработена одавно, преди да смо се родили у този живот. Така да, ние на Запада, значи и това која аз надо у први мои 40 години живота е една медицина. И на мен кад ми се случи заболявање од кое не мога да живеем, да функционирам резко од денес до утре, разбира се, тргнах по служебна медицина да ме оправи, обаче не стаде. Не стаде. Мојот проблем не могол да се реши с хемија, с хапчета, не е било за операција. Имадох един екстремен световртеж. Ви сега може мислите како ми е световртеж. Аз казах екстремен. Не би искали да го получите. Тој е световртеж на кој не може да се исправиш на краката прав. Исклучително на 4. Тој е световртеж кој ти уништожи живот е така. Од един ден до други, од един спортист, тоа време игра за национални одбор волейбал у Хрватија. Бизнису бях, има до всичко кое казват американски сан. И ето, честно, šta само трк, другиот ден не ставаш за ништо. Така беше мојот случај. Обаче, за благодарност на точно това заболевање кое дојде до мен, аз разбрах това за кое сега ще ви кажа. Това е духовно-енергийна медицина. Ако не би бил укаран у такав проблем и да можеше, што е логично, всеки од нас треба, кад има проблем, прво да се јави до лекара, да се обади на него и да се види преди всичко како му е, која диагноза и колко могат лекарите да помогнат. Ако не може, сега навлизамо на твојот вопрос. Духовно-енергийна медицина е нешто кое е необходимо за всеки един човек. Необходимо. Мојот случај само беше екстремен да покаже да без него не може да се управим. Али, след 18 години мои практики и стотине хилјада сеанси кои сам правио насякаде по света, наживо с таки хубави хора както вас, кои су почувствали вутре нешто у себе си и потрсили лечителе, а между тях бях и аз.
Аз денес може да сам исправен пред вас и да ви говорим од свој опит, од првото лице. Сошто така, духовно-енергийна медицина може да се провежда, слава на Господа, на един прекрасан начин, подистанцијно. И у мојата прва книга, преди 10 години, каде написах биоенерготерапевт, там точно пише да качество на лечење подистанцијно е минимално еднакво както качество на живо, а у многу случаева оште и покачествено. И сега, со вас българи ми е најлесно да се разберем, да се пита как може тази работа да става. Духовно-енергийна медицина е создадена и стара е точно колко и самиот човек. Секи един од вас до сега сте се сблеснули като само лечител од духовно-енергийна медицина. Нема един меѓу вама кој не го коремче болело, или зуб, или кој се не е ударил некаде, а да му руцета неговата не су автоматично наблегла на място кое беше наранено. Това е аутолечење. А кој ви е карал у случај дадени, сещате ли се кад боли корем? Как правимо? Држимо руцета или кад смо били малки казвamo, мама, ела, давај ми руцета, од твои руцета ми е хубаво кад држиш. Кој е учио едно дете? А ние сме всички преминули тази фаза, родени смо като бебета. Кој ни е учио? Кој учио едно бебе? Па никој. Создали е автоматично програм за самолечење. Зашто е возможно това? И как е возможно? Това е возможно затоа што ние човешка суштества смо многу посложни отколкото да имамо само едно тяло. И това е лесно за вас, българи, вие тоа разбирате, ето така. Колку тела имаме, Славко? Ние имамо много тела и не може никој да и определи колку су. То су много. Обаче, структура која на мен ми дадена, спусната, да може да излезам да говорим пред вас и да пишем книги на тази тема и да учим, разбира се, желаещи хора кои искат да се занимават и учат духовно-енергийна медицина, на мен испратена информација да имамо 4 основна тела. Тоест 4 тела като 4 една въгла која држат кшта. И буквално наше тиело е една къща. И то наша къща. Едното е физическото. Това всички го знаем. Разкажи ни за другите. Па вие на българи да го разказвам или да учим от българи? Учих много от вас. Значи, друго тиело има материја, енергија материализирана, сгуснута. Второ, човешко тиело по гостина е енергийно тиело. Ние специјалисти, биотерапевти или неки други хора кои се занимаваат с енергийни практики го наричамо аура. Аура у медицини е нешто друго. Тоа е едно состојање пред епилептичен приступ. Това се тамо нарича аура. Код нас аура означава енергийно тиело. Това тиело, допускаш ли ми да покажам на тебе? При хора кои не су развили духовно-енергийни практики, буквално изглежда като една капсула, горе-долу 50 до 70 см около физичанско тиело у всички посоки и човека у неговата аура, средни човека, изглежда като да се намира во едно јајце. И това е аура, енергийно тиело. Енергија која храни наше физичанско тиело. А физичанско тиело е домакин на наше трече тиело, кое се нарича душата. Значи, трече основно човешко тиело, човешко существо е душата. И това всеки един българин би могол да стане учител на всички хора по планета да му разказва за душата. Најмногу сам за душата научил Българија, за кој сам безкрајно благодарен. Ако сам останал да живеем у некои други држави каде живеех или каде ме Господ испраштак да лекувам хора, не би могол да научим субтилност за духовно тиело. За душата е важно да се знае. Аз сам душата. Аз не сам физичанско тиело. Сами физичанско.
Најважно за едно човешко существо с кое може да се идентифицира е духовно тиело, душата. А зашто е така? Меѓу друго, мое духовно име е Бану. Така ми го Господ даде кад ме создаде душата. Секи од вас го има. Понекога некаде ще излезне и ще го разберете. Некој ще ви каже как се наричате. Зашто го казвам да може да се идентифицирамо исклучително като душа? Зато што е духовно тиело, душата вечно. Това е главно наше тиело, кое можеш да се идентифицираш. И кад казваш, ти си Нели, аз съм Славко, да, у този живот. Аз има до късмет у неколко мои прераждања да се раждам у тази ваша прекрасна држава. Или да кажем наша. Поточно би било, неколко мои инкарнација живех точно во Българија. Живех и на други места по нашата планета. Некаде ме повеќе харесало, некаде помалку, али очевидно Българија остаде на срцето. Душа е неуништима. Не може никој да ја уништи. Няма как. Четврто основно тиело. Четврто основно тиело, информација за него ми е спусната по време на COVID пандемија. До тогава, у моја прва книга, пише за 3 човешка тиела, толку знадох. Обаче, с нас кои смо канали, аз сам канал и носител на Христосова енергија, и вие кои виждате сега, најасно ще ви е зашто ви го казвам и кога ще виждате около мен и каква ми е аурата. У момента докато говорим, кад лекувам, тя ще промени цвят, ще изглежда поразлично, обаче кад говорим е кристална. И како и каза баба Ванга, аз кад се движам, аз сам портал, 24 часа на ден и хора могат да виждат енергии каде се аз движам и могат да виждат светле души, светци. Така да немојте да се изненадени ако виждате Богородица и Христос, това е нормално. Толку е нормално да ние сме на база каде се обаждат кад правимо некоја исцелење или медитација, те се обаждат, дават информација, а чрез исцелење на душата буквално говоримо со тях. И те идват кад те преценјават кад решите. Аз не може да ги извикам, кажам, ела сега тука. Како искам. Четврто, човешко тиело е тиело кое не се лекува. Няма какво да се лекува. Няма ништо посавршено у универзум од четврто тиело. Това е Божја честица. Това е самиот Господ. У всеки един од нас го има. Там нито може да го некој атакува, а покасно ще раскажемо как е душата атакувана и как боледува. Искра божествена е самиот Господ и това е наше четврто тиело и на никој му ништо не е допуснато да брка там. Съвршено е. И стои. Али прва 3 боледуват. Физичанско тиело, то всички знаете, нали? Пандемија беше па ни научи да станемо всички едни лекари, да разберемо как се разболевамо на физичанско ниво. Обаче може и да ви разказвам много и за енергино, как се разболевамо, од како страдамо. И там ще е важно, најлесно ще разберете зашто е важно да всеки од нас мине енергино лечење. Не можеш да се управиш ако си исклучително сврзан на лечење на физичанско ниво, тоест традиционна медицина. Кое тяло първо се разболява, Славко? Кажи ни как, всъщност, къде се появява болестта първо? Ништо, всичко върви кум душата. Ево, ще открием и тази тайна, може би, знаете какво, аз говорим много на моите ученици, къде имам обучение. И то надминава всички видове на обучение, нали, ти си била там. Да. Това е нещо друго. Наше вечно тиело първо страда. Душата. След душата ни страда енергийно тиело. И след енергийно тиело, като последне, страда физичанско. И сега си представите, вие за болестта разбирате у момента
kad doјде на физичанско ниво. Това е, ако ви кажем, може би 7 милиарди 500 милиона хора на планета знае само за това. То не е, вие там не сте во тази скупина. Ви сте скупина која много добро знае за страдање на енергийно ниво. Какво разболява душата? Опиши ми как вие, хората, които работите с тази енергия, първо виждате болестта. Къде я виждате първо? Знаеш, ние имамо схема која ни е дадена като медицина, като духовно-енергийна медицина. И тя не е така да ние виждамо, kad идвате при нас, как сте вие българи свикнали и идвате и ја кажи ми какво ми е. А вече има пълна шефа диагнози, значи една, ето толкова диагнози носи със себе си до мен и каже, ја кажи ми какво е. Ние сме лечители. На нас Господ е дал възможността да може да лекуваме всички три тела. И духовно, и енергийно, и физическо. Всеки един от нас, кој е докоснал на ниво на мастера, знае да прави диагностика, обаче не се занимаваме с нея, за нас е това загуба на времето. Ние ще управимо всичко. И да видите, като влезнете там на видове лечења, за кои ще ви разкрием сега, колко една диагноза е само се манифестирала енергия на база, zato što има енергиен проблем. Или у енергийно тиело, или у енергийно и духовно тиело. И сега, kad казваш от какво боледува душата, този вид лечення е даден, ако кажем, може би гордолу, 5 години уназад, аз не знадо за него изобщо. Не съм си имал идея. Значи, 18 години лекувам енергийно хора, 13 години съм лекувал хора на енергийно ниво и физическо, без да съм знал за душата нищо като лечение и видови на болестта и затова нищо нема от първа книга. Ali сега набързо ще излезне моя трета книга на български език и там ще пише повече информация. А на вас ще ви кажа. Може би ви сега мислите как е хубаво за един лечител да може да лекува душата. Ali хубаво е, ali не за лечител толкова хубаво. Хубаво е за вас, кои сте пациенти. Имайте предвид да сме всички пациенти. Ево го лекар седи ту. Аз съм лечител. Ние сме всички пациенти. Аз имам нужда от лечение от служебна медицина и те имат нужда от лечение от енергийна медицина. Както всеки един друг човек, а и от духовно-енергийна медицина. Защо ви казвам да е за вас хубаво? То е за нас, ако сме пациенти, за всички е хубаво да има духовна медицина, лечение на душата. Прекрасно е, обаче на един, кой го прави това нещо, не е всеки път хубаво. И сега питате, как така? И сега ще ви потопим. Ти си бутала да това е прва сфера, в која ще улезнемо, да се разбере от какво душата боледува. Едно от нещата, koje се случва на душата е като вечно същество. Тя е източник на енергия, а у наш свет, кој е и духовен, и енергиен, и материален, съществуват невидима същества. И те са постоянно с нас. Те не са никъде на небето. Те са около нас. Некои от вас сте се сблескали с тях, вече са ви атакували. Има ги неколко видова. Едне са енергийни паразити. Всъщност всички са енергийни паразити. Вие сте източник, вие сте връзка с Господа, вие сте свързали единствено ние хора имамо допир до божествена енергия, а тя движа всичко. Другата същества, кои имат нужда от тази енергия, а не им допуснато, нито разрешено да могат да се свързат директно на божествена енергия. И какво те правят? Атакуват на нас, на човешка същества, да ни фанат енергия и буквално паразитират и на наше физическо тяло, и чрез него черпат. Jer ние kad jedemo hrana, čez fizičansko tijelo ukaravamo neku energiju. Te obratan proces pravete.
залепи се на човешко тиело, стои там и черпа. Кои не су стигнули так дубоко, например, медицина ги вижда многу като карцином, като рак. Това су едни, обаче ги вижда и като паразити, физиченски паразити. И така ги вижда. А имат кои су само енергийна форма и невидимо су за никаква машина, за нас су видими кад правиме лечење на тях. Обаче, треба да знаете да сушествуваат соштото така и духовни паразити. Духовна существа, која не су само енергийна, а тази существа, вие ги многу добро знаете под именом дјаволите, Сатана. И наша душата, със съжаление, е имала сблесък и всеки ден е изложена на подкокоросвање од Сатана да дрпне душа и најмногу дрпа најсветле души, најголяме, затоа што е там најголемо количество на енергија. Там каде су малки потенцијали, нема многу интересно. Ако су тази существа, тя су најголема. То отиват до така форма, нели веќе и казано, најголемо постижение на дјавола е да хора не верват у него. Вие не може да се сблеснете и да запознате Господа, да преди това не сте имали сблесак с дјавола. Това е пътя на наша планета, на всички хора на планета, да преминеме у пето измерење. Пето измерење е самиот Господ. Да дојдеш од нашето трече у пето, не можеш да преминеш да не си се сблеснул с дјавола. Само што многу од вас веќе имате лични опити, али не знаете форме чрез кој тој дејства. И ние кад правиме исцеление на душата, там излезат таке работи, а излезат на начин само един. Ние кад седнемо да правиме, това су индивидуални сеанси, само един човек може да прави групове, а останали могат само индивидуални. Душа ваша казва, тя знае всичко. Нема тајна за нашите души. Те знаят всичко кое е било, кое е сега и кое ще дојде у будуще. Тајна за душа нема. Кад се прави исцеление на душата, душа едва чека да го направи този вид исцеление, да се махнат енергии, енергийни програми и там, като најгадна форма, која излеза со договори со дјавола за душата. Това нешто се случи исклучително по един пътя, по свободна воля, човешка. Не може по друг начин да се предадне душа на дјавола. Исклучително по своја свободна воля. Как човек може да се предпази? Душата може да се предпази от това? Ама од Булгара нема на планета кои су предпазливи и кои по-добар рецепт знаете. Истински, чисти и вервајшти хора на планета, аз до сега не сам срещнал од вас българите. Вярата ли е това, което ни казва? Аз съм християн, католик съм и това е 90% Хрвата. Вие българи имате по различни религии. Едно ви е общо, вяра ви е силна да не съм се до сега сблеснал с така вяра. Најголямо предпазвање од тамнина е да укараш Господа у срцето си. Да у твое срце настанеш Господа. А как ще го направиш това нещо? Господ е љубов. Господ е љубовта. Ако Господа укараш у срцето си, ако укараш обич, преди всичко, најважниот човек кој треба да научимо да обичамо сме ние сами. И това е може би едно најтрудно нешто. Ту между вама седят хора кои би буквално и душу дали за друг човек. А за себе си? Колко е од вас разбрало кој вам е најважен човек у живота? Ту у зала, освен мои ученици, нема 5% да сте до сега разбрали да е само един човек најважен у вашиот живот. Това е този човек кој му Господ даде да се инкарнира и преди всичко да се грижа за себе си. А това сме ние сами.
Значи, друго нешто кое разбрах, кое е сериозно като проблем од кое страда душата, е родово проклетие. Аз би могол тук сега да ви разказвам пример, обаче за това нели ще те молим друго събитие да е целодневно и да ми даднеш 4 часа да говорим, да разберете. И би trebalo и да ви казвам како ви подкокоросва дявола. Къде иска от вас, той ви дава. Дава ви таке оферте, koje не може да ги отфрлиш. Ali условија е да му предаднеш душета да надлажи на него. Това е оно още код прва причина. Много е важно и изобщо няма алтернатива да се станемо по-добри хора. Вие ту, кои седите, живете прекрасен живот. Едно е от това, кое сте го заслужили от този живот. Едно е, кое сте го заслужили от миналия живот. Обаче ви сте имали прекрасна семейства. Ваша поколення уназад su bili качествени хора. Ако не su bili таки, не би се денес гледали тук с вас. Не знам, виждам у Българија, виждам у Хрватија, у последак се повеќе как би требало по-хубаво да живеемо, се повеќе хора бркат по контейнери, нешто трси там. А погледните нас ту. Буквално живеемо у изобилие, не го оценявamo това. Живеемо прекрасни животи. Чрез исцеление на душата смо разбрали да су поколенја од хора која страдат енорно, su pravili seriozne izmami, seriozne bele, problemi. Nема една forma koju se seštate като zla da ne izlezala tam. Разберете ли? Ето, и на база или благодарност на тях, ние сега живеемо или таки прекрасни животи, или живеемо едни други животи, кои су корено поразлични од нашите, уклучително и здраве. Зато, кад сигуран сам да медицинска наука изследват заболявања и питат се за причине, зашто изникват, кој нема познања да ви говори за това нешто, кој не го срещнал, сблеснал се с това, нема как да разбере зашто имат вродени болести. Не можеш да ги разбереш. Зашто се ние раждамо здрави, ставamo спортисти, може да ловимо риба, може да смо водещи по телевизија, певци, танцори, да си планирамо почивки, а други хора лежат на легло. Секи Божи ден ми идват таки пациенти. Няма едно лечење да немат пациенти като малка децата с проблеми у развитие. Са детска церебрална парализа. Не ви лечиме болести дори и за нас. За медицину су ношна мора хронични заболевања, болести. За нас това нешто го няма у духовно енергийна медицина. Ние смо се справили многу пати са таке видове заболевања. Рак, тоа е ношна мора некаде. Код нас врви многу добре. И рак е само енергиен проблем, като и некој друг. Значи, тоа не е ништо за нас по-специјално велко, зато што е велика диагноза, хронична, невлечима, левкемија, не знам нешто. Само треба да гледате хора кои минават като левкемија са диагноза од нашите рецета. Да се врнем оште. Родово проклетие. Сериозна работа. Много проблема страда поколенја уназад. Знаете, имат семејства кои не могат да се управите изопшто. Се едно като касте во Индии. Раждат се да си този и всички болни. Буквално изследват там и казват, диабет се отключва там. Чекај малко. Зашто е така? Кое има още, од кое душата страда? Вие би могли да излезате секи един од вас по света и да го разказвате за него. Това су енергии кои некој испратио на друг човек. Да, могат, имат по-различни форми. Могат да су магија. И од магија имат, чрез исцелења су идвали. До сега смо се најгадно у Българи сблеснули с вуду магија, која е за смртта, испратена исклучително за уништожење на цело семејство. И с много пари е платена, у случај кој сам заработил 2 пати над 50.000 евра секи пат е платена. Но, треба да разберете да имат хора, да не су всички хубави, красиви като вас,
ако имате Господа до себе и sa себе си, да има други хора кои служат на дјавола, продали му душу. Друго, познате со оште некои магии, ваша суседна држава има типична една магија, Србија, која се нарича влашка магија. Колко беше интересно, веднаш работих, моја колешка ученица од Хрватија, кад дојде први пат у Булгарија, работимо исцеление на душата на неј, Мирјана се казва, и улезам у един нејниот живот, прераждање минули, питам каде си, казва у Србија. Питам с какво се занимаваш, каза скидам, свалям влашка магија. У мене беше љубопитно, казвам, как го прави? Жена у секунда тргну и издекламува на влашки јазик, тој е многу поразличен од славјански јазик, влашки, тој е като талијански нешто, цела мантра за свалјање на влашка магија. Ето така е каза, имајте предвид да жена не знае една дума влашки. Трк. Така да, тоа е една посериозна. Друго вече го знаете, збирали сте, не искам да апострофирам, него важно е да знаете за неки голями видови. Ali imajte predvid da ne stava дума само за магија. Имате проклетија, кое без да го мислимо, автоматично като програм го, да му стане тоа нешто, готово е, веќе сте создали едно проклетие. А кое е гадно, кое сам го виждал на болни хора кои су идвали, значи ракови и трудна заболјавања, кад су били млади, мајка им не е харесвала булка, момче беше влюбен или момиче искаше един даденије красавац, а родители не су били согласни и мајка е веднага ходила при некои кои занимават да раскандардисва тоа, да го разбие, да го њамат. И направила е се што родено дете. Ако е дете си оженило вопреки сопротивление од родители, тогава мајка, најмногу тја го прави, кълне. Тр, това. Всичко се пише. Разбирате ли? Колко са силни думите? Не да са силни. Не знам дали има нещо по-силно от дума. Не знам дали има нещо по-силно. Дума може да те излекува, може да те направи щастлив, може да те разболее и може да те убие. Затова, kad идват до нас пациенти и лекари им казали, една седмица, 2 седмици ще живее и готово. Те су им казали прожекција. И точно така би станало да не е потърсио друг вид лечење. Лекари би требали, кад го казва това, да го казат, да го предупреди човека и да казва, това ти е од наша гледна точка и опит. И така става. Обаче, много пъти сам лекувал хора по дистанцијно, кад каза да няма да дочека друго јутро, да ще почине през нощта. И сме ги излекували. Значи, никога не може да се играеш на Господа и да казваш нешто. И освен проклетија. Имате едни енергийни програми, кои може би всички ги имамо тук, кои смо си създали като малка децата. Некој ни е обиждал и ние сме го приемали лично, като обида. Или смо направили нешто с кое не е да се разказва, па имамо срам. Е запечатено като тако. Или нисмо получили достаточно љубов од најважни хора в нашия живот, родители. Не су прекарали достаточно време с нас, а ние сме смятали да ни не обичат. И смо затворили еден програм. Всичко с това енергија, сега ще ти кажем како стане. Здраве е да си здрав, да няма болести, щастлив и да имаш просперитет. Това е дефиниција по Светова здравотна федерација. Обаче има още една дума коju лекари не използват и не знаят, која е много по-голяма од здраве. Зове се исцеление. Какво е това да си исцелен? Това е да си здрав у всички човешки тяла. У 4. Основна е база. Ако там едно е, него главно, божествена искра, ама 3, душа, енергийно тиело и физичанско, ако не су здрави, ти не си цял. Липсва ти некоја част која би по програма Господова била и да е така, може би да би живели како у Библија пише и над 1000 години.
Искаш да кажеш обаче, че тези програми на страх, вина, които сме запечатали, липса на любов, те могат чрез духовно-енергийната медицина да бъдат разтворени. Така ли те разбирам? Те директно, значи, од една форма на душата, када атакуват, се одразјават до краја на физичанско ниво и тогава го чак забелезват инструменти лекарски, магнетна резонанца, скенери, рентген и таке работи. Или се пројавјават като манифестација на лоша чувства со симптоми, нали? Али измеѓу енергија од душата има енергийно тиело, аура. Ако ги не махамо, кој малко преди каза, кои веќе атакуват паразити едни енергийни, кои су атакуват ни на аура, залепени на аура. Или су пробили аура. Аз кога сам работио меѓу први мои операции на енергийно тиело, беше жена с рак во вљава грда. И аз правих операција там, дрпах едни материјали кои им нямат крај и у еден момент виждам как болеста, паразит, бега у десна дојка грда, која е здрава. Само го видях как премину там. И ако не го фанеш од там ще излезне като расејка. Или лекари казат рецидив. 1 милиметар само да остане од този паразит, тој ще израсне отново. И няма крај. Затоа, буквално, паразит, рак, једе човешко тијало. И го поеде. И може да се движе, врви. Ние правиме операција од предна страна и го виждамо как бега назад. Ама не може да сакриеш од еден терапевт, не бива. Значи, од душата иде, говоримо за енергија, нели? Сега ви расказа какви видови енергија. Отива у енергийно, од духовно тиело на енергийно ниво. И вие там веќе може да чувствате симптоми. Вие не е сигурно да знаете дали е дјавола ту, дали е проклетие ту, не е сигурно дали е магија изработена. Али на енергийно ниво няма да се чувстваш добре. Значи, нито ти е настроение добре, нито можеш да вршиш ежедневне задаче оптимално. А кад си здрав, ние спортисти кои сме били, точно знамо, можеш един ден ти дојде, можеш всичко. А некој друг ден ти е трудно дори загријавање, само да направиш или упување, стречинг. Разберете ли? На енергийно ниво болести идват. И сега вие само да разберете колко е важно на енергийно. Енергийно тиело има органи като физичанско. Имали смо случај у Чехија, лекува смо човека кој имаше диагноза, значи диабет и влажна гангрена и су му одрезали под колено крак. Махнули крак. И тој идва при мене и аз го питам, ево само 2 изречења. Какво ти е? Тој каза, боли ме прсти на крака. Кажам, ништо, нема проблем. Един крак има и аз тргвам ко него. Он каза, не боли мене този. Други е. Кажам, други немаш. Там става дума. Прсти на крак кој нямам. А зашто е тоа така? Зато што доктори су одрезали физиченски крак. Не могат да го одрезат енергийно. Нема как. У енергийно тиело, у аура имат всички органи. И вие, кои сте се сблескали до сега с операција, знаете да су органи болни. Операција може да издрпа физиченска материја. Това е скалпер, лекар го направи. Енергийно няма как да го направи. И продолжава да е болно. И затоа оперира на щитовидна жлезда, еутироксин лекарство пием, а пак не се чувствам добра. Почти всички симптоми су валидни. И нормално е да е така. Ако се чувствате леко приспани в някаква така леко медитативна фаза, да знаете, че това не е случайно. И в момента, докато Славко говори, си тече лечебен процес за всички, така че не се притеснявайте от състоянието, в което изпадате и се чувствате. Кажи ми, всеки ли може да стане биоенерготерапевт? Благодаря за въпроса. Важно е да споделимо и тази информация. Значи, след одговора ще ви е много динамично, затоа што сме направили интерактивно и ще идете на операција. Значи, за духовно-енергийна медицина имамо едни 3 нива каде е възможно да го искара всеки кој иска. И може. И знаете, моја мечта е да у секо семејство има един кој е преминал биоенерготерапија. У секо семејство има нужда да се полекува. Дори и някога свршили сте работа, ако 5 пъти направите чудо и е стига. Имамо, значи, там биоенерготерапија ни е прво ниво. На второ ниво учимо
лечење по дистанцијно, тоа е веќе висока инстанца, има една медитација и има една иницијација без која никој не може да мине на второ ниво. Значи да се укарат баланс с мастерова енергија, да се доближи духовно енергиен потенцијал. И кад казвам за духовно енергиен потенцијал, важно е да се знае кад се минават обучења, духовно енергиен потенцијал се отклучува, израства, дава се перфектна возможноста да израстваме у духовно енергијна посока. И там на второ ниво оште имамо нешто кој учимо, а тоа се нарича радиестезија. Значи, каде учимо да работиме с радиестезиски инструменти, това ту... Ајде, држи малко микрофон. Това тука су багети, на български вие казват прчки, багети, а служебно името е на тях елантене. Има махало, има оште некои инструменти и тоа е една првоначално ниво кој е супер. И важно е с радиестезија да се минава обучење, да не би индивидуално сам учил, голяма возможноста е да душа отива на друга страна. Јер тоа е мошт, тоа е сериозна мошт. Ту чудеса се откриват од диагностика, од други некои информации, неверојатно е нешто. Значи там имамо. Другото, следешто ниво има мастер ниво, каде човек става и учител и учи и оште сериозна познања. Така до там може секи кој иска, обаче у сфера на духовна медицина исклучително може кои имат разрешение од Господа. Значи там треба да попитамо и там не можеш да имаш желање колку искаш. Ако не си готов, там не можеш да влезнеш, кој не означава да не може да се пита след една година каде има и така. Сега, твоите ученици са тук. Кажи какво предстои, как да организираме така, че максимално много хората да успеят да получат сега всичко. Сега ще извикам мастерите да дойде тук до мен да се наредите на една линија. Ела, сега ще видите хора кои ще ви правите енергийна операција, а ще ги видите кои са. Това са хора кои са изминали всички видове кои може да се учи и Господ им е разрешил да могат да вршат и духовна медицина. Това са мастери и между друго те са и учители и те работят насякъде. Вие ще отивате един по един да тях след една минутка да ви правят енергийна операција. Те ще е од ваше енергийно тиело, разбира се, кој иска од вас. Ако некој не иска, само седните на место, може да гледате, не е необходимо да излезате. А те ще правят операција и ще се налага малко побрзо, jer вас е много, а ние сме толку колко смо. Значи, веќе сам го казал, енергийна операција ще махат енергийни паразити и суштества кои ви атакуват и на физичанско и на енергийно ниво. Неке су веќе пробиви имат у аура, вутре су, а неке стојат на аура прилепени. А неки се опитат и дори да се прилепе. Осетили?
Благодаря. Така, благодарим на Тим Биотерапевт. Тук Ники довършва последната жена. Сега предстои нещо много вълшебно и магично. Лично Славко Матанович ще направи една медитативна практика за всички нас, след което групово изцеление на душата. Значи, първо ще благодаря сърдечно на моите колеги, мастери биоенерготерапевти и мастери енергийни хирурзи. Направи се прекрасно нещата. Това състояние, в кое ще влезнемо сега, е тако да ще слезнут същества от озгора. Те са и сега доле. Цело време нели беше права, къде каза, ако се чувствате приспити, доспалови се или нещо, цело чрличасте лекуване. А сега ще се ускори всичко това и ще се компримира бързо. Не е проблем. Те знаят. Само ако им даднемо доверие, всичко знаят. И могат. Нема по-голяма сила изобщо. Аз ще ви водим и като това нещо приключи, тогава ще ви направим групово изцеление на 3 вида. Биоенерготерапия, операция енергийна, групова и изцеление на душата. Седнете всички. Немoj, ели, не, нищо. Отпуснете се да ви е удобно и затворите очите. Очи да са и затворene, моля ви. Отпускаме мускули на лице, рамена, ръцета, краката. И ще направим от 4-5 дълбоки удишвания и издишвания, ако може чрез носа да са устата затворена. Бавно, леко, а дубоко. Удишваме максимално колко може у белия дробови и над това, след кое издишваме всичко до края. 4-5 такива удишвания. Сега ще се опитате да фокуса, внимание обърнете към сърцето ви. Все едно с затворени очи, няма да ги отваряте. Опитате се внимание да се фокусирате върху сърцето ви. Добре. Леко по леко да отворите очи, да раздвижете ръцете и краката. И веднага ще минемо на изцеление. Първо е биоенерготерапия, след нея енергийна операция и след това изцеление на душата. Няма да говорим нищо, само ще правим. А ако некой обича, може да си стане в начало прав на краката. Ако некой може, ако не може, останете да седите. Ако и може да се изправи горе. Само стоите мирно, аз правим, ви само стоите.
Сега може да седнете. Седите само. Готово. Да ви е честито и благословено. Аз ви давам един благослов од мен. Надявам се и другите сили кои бяха тук с нас, същото да са го вече направили. Благодаря за ваше доверие, за възможността да може да разкажем некои думи и да направим нещо на вас. И най-много благодарим за наша прекрасна Нели, изобщо за нейно движение. Тя и хора като не имат сериозна роля, най-вероятнije ни те сами още не знаят колко е това важно. Важно е да съществуват такива хора, чисти души, чрез кои Господ може да събира и изпраща хора да дават знание. Знаете, знание го имат, обаче трябва да създадем учители, кои това знание ще носят. А едни от тях, кои дават възможността да създадат учители, е и платформа на Нели Хаджийска. Нейната мисия е много важна и много голяма. И няма само да е за България. Няма само да е за България, няма да мине много. Ще тук идват при ней хора от целия свят. Аз лично ви още канам да дойдете на едно събитие, кое ние ще правим у Петрич, 3-ти Международни духовно-енергиен събор, от 30 юли до 2 август, заедно с Нели и ваши прекрасни духовни учители, певци, изпълнители. Ще обещавам сериозно, интересно. И повикали сме лекторите и от други държави. Има от Нова Зеландия, от Босния, има от Словения, от Сърбия, от Хърватия, от всякъде. Добро, няма алтернативу. Не е лесно, обаче няма алтернативу. Вие сте прекрасни хора, светлите спокойно там, къде сте. Само един път има до Господа, това е истината. Опитайте се колко може да живеете от това състояние, да говорите и да се движите чрез истината. Благодаря ви от мен и благодаря ви. Ако не може да спите добре, ако ви се плаче,
Ако се чувствате, че сте в леко предгрипно състояние или се разболявате, ако през деня ви се спи в следващите няколко дни, да знаете, това са постефекти от силната енергия, която изпитахме днес. Не се притеснявайте, може би до около 3-4 дни всичко това ще отмине. Приемете го като продължение на изцелението, което се случи тази вечер. Сега ще ви помоля, за да закрием, защото не знам дали си давате сметка, един хърватин е тук в България, за да ни покаже колко много можем. Това е една много голяма и светла душа, която идва тук, за да ни помогне да осъзнаем какво сме и какво имаме. И ако си спомняте, той каза, мечтата ми е да има по един биоенерготерапевт във всяко семейство. Вярвам, че Славко ще я сбъдне тази мечта. Ще ви помоля отново да сложите ръка на сърцето си, да си затворите очите и под формата на благодарност, светлина или обич, просто да изпратите енергия към Славко. За няколко секунди. И да осъзнаем колко е ценно да имаме духовен учител, духовно знание, което може да ни качи на друго ниво на съзнание. С цялото си сърце благодаря и на Славко Матанович, и на вас. И знам, че тепърва ще усетите промяната във вашия живот. Благодаря ви. До нови срещи. Предполагам, че ще имаме и нови дати преди Петрич. Плануваме с Славко да направим едно така голямо турне в големите градове на България, така че следете Mindcast, там ще получавате информация. Благодаря ви. Обичам ви.